Аз съм на ферибот, просто съм изненадан. Карах и по едно време пътя свърши и виждам ферибот. Ама то е защото това е нещо като залив изглежда и много големи кораби минават. Този кораб, който се вижда, не е голям, но преди малко минаха два големи кораба. И може би заради това са направили, затова няма мост, а е ферибот, за да могат да прекарват колите напред и назад. Интересното е, че това прекарване е безплатно. Безплатно и вече ферибота почна да се душка. Надявам се, няма да имам нужда от спасителна жилетка, защото не знае да плувам. Май тръгваме. Бариерата е затворена. Не могат да приемат повече коли. Те пък се скъсаха да минават след тия корабчета. Може би ще тръгваме вече след този кораб. Вероятно ние ще сме на ход. Там още един срамотка, но дано да не го чакаме. Работника прави там нещо от кача или какво прави? Казаха да изключим двигателите и да дръпнем ръчната спирачка и да не напущаме автомобила. Иван е в колата си кораб. Колата кораб. Holy smoke! Сега плувам. Колко време ще пътуваме, никой не знае. Сега сме май по инерция.
Его човека минава тук да отваря вратата. Голямо преживяване беше. Няма как. Ако човек няма работа, може да стои тук цял ден да ходи напред-назад. Да използва ферибота безплатно. Минали безплатно. Ето вече сме се скачили и водното пътешествие приключи.